Здравейте, хора! В днешното видео от доста време не съм качвала на Brawl Stars и сега е време да качам нещо, защото после трябва на тока блока да качвам. И да, както виждате, отгоре няма много проценти, но няма нищо. Да си пусна ли камерата? Що не ще? Ето. Апгрейднали са. Още по... Не казвам, че е зле, просто в смисъл не обичам да апгрейдват, защото се натрупват много нови герои така. Ще спря камерата. Ще спра камерата, защото ми пречи. Седми ден. Добре. Ти пък къв си. Така. Сега имаме нови евент. Квестове имаме. Което е перфектно. За да качвам нива. Защото съм много изостанала. Събирам за този. Момент да покажа. Докато ме зареди. Утре ще стане. Вие не забравяйте да се абонирате за моят канал. С капак дадете палче нагоре. Събирам за Макс. После мисля да събера за Спайк. Не съм много сигурна. И има време да видим квестовете. Дали имам някъде с бъс. Ако нямам, просто ще бъде тъпичко. Така. Бъс. Окей, ето това тук ми харесва. Да видя от картите, квестовете, какви са ви. Добре, имам на GemGrab. Хората на мен GemGrab ми е любимата карта. На вас, ако ви е любима, напишете долу в коментарите, ако се сетите да ги включа. Извинявайте, че говоря толкова бързо, просто нещо се напрегнах сега. Така. Да видим. Вече смисъл снежен байос. Снежно такова. Там кой е? Нита! Нита! Франки ще целиш. Благодаря, убихте. Някой, ако иска да играе с мен, да ми пише в коментарите как се казва. Аз после ще ви покажа как се казва, ако ги забравя. Или ще напиша в описанието как се казва. Ти пък къв си, бе, брат? Мечката на скапаната Нита. Доста странна Нита. Има странен апдейт. В смисъл странно облекло има. Този е Дарил. Не мога. Хора, много, в смисъл много нови скинове са пуснали на героите и малко бъркват нещата. Ето на Дарил, смисъл. Как да го разпознаеш, че е този? Колкото ще си пусна машинката нова. Добре. Аз игра само единствено за купите и за смисъл за дигането на нива и да съм старплеер. За друго не играя. Смисъл да гледам да събирам диаманти, примерно тук в GemGrab. Да, нямам нет. Where will I put my friends? Сега ще ви покажа как се казва. Yes, старплеер. 10 човека съм бил, това. Нямам си да представя как стана. Няма да играя втори път, защото ви обещах да видите как се казва. Така. Това трябва да си го сменя на кое. За сега любимите ми герой е ето този. Така. Казвам се Алито Дона 8. Ще ви го напиша в описанието, но все пак да ви го кажа. Алито Дона 827. Ще ви го напиша в коментарите и ако искате, можем да играеме. Чакайте, че тук имам нещо в инбокса. Аре, брат ми. Къв си ти? Не, благодаря. Така, тук имам нещо ново. Защо Дарил винаги ми е смисъл? Тук има нещо. Окей, сложих си нов гаджет. Добре.
Мисля, вижте сега Дариел, новият скин, и на Нита ще ви покажа новият скин. Аз ги нямам, но само да ги видите. Чакайте. Ето този. Как да разпознаете, че е Дариел? Не мога, особено когато сте в битка. И вижте на Нита. Смисъл ще ви покажа на тези, които аз съм ги видяла, защото сега... Мисля, че е това. Да, погледнете мечката. Аз мога да си я взема. Ако събера 79 диаманта, мога да си я взема, обаче... Да, ще съберам 79 диаманта, за да си я взема. На Барли. Това също на Барли. В смисъл... Какво? Много хора могат да си взема нов скин. Ще си го направя. В момента ми заради. Аре ба! Гледайте го. Бъгва на кучи. Окей. Значи ще си взема това на Барли. Скинът. Ще взема на Барли един скин. И ще ми останат... И ще ми останат 33 джема. Ще играм с един път на джемграб да си изпълня реквеста. И после ще си видим другите. Ще си поправя нещата в хобито, защото е малко работа там. И може би, ако е станало много дълго видеото, ще го приключа, защото имам да кача на Майнкрафт и на Тока Бока. В петък, да знаете, ще ви напиша отдолу в описанието, че вече качвам в петък. Няма как, защото съм на училище. Да, тази седмица не бях, но бях заета. Трябваше да отидем на вкъщи. Така, пускам си машинката. Аз имах още една, ама тая по-силна сигурност. Тук. Окей, мушнах се, карал ела тук, благодаря, убихте. Ще седа и ще кампия. Окей, те отидох там. Не знам какво ще правя, защото нямам диаманти, но... Ела! Бу! Хайде, Абу! Къде си? Къде си, Бу? Ето ти! Ето ти! Ето ти! What the f... Няма да кажа. Как ще спечелят? Няма да спечелят. Никакъв шанс да спечелят. Този да се маха, Рико маха и се... Аз не ги наричам по имената в игрите им. А ги намира... Бяги! Давай! Помощ, аз трябва да бягам. Аз трябва да бягам. Крия се тук като мишка. Като мишка в ъгъла се крия. Ще си отпечатам това. И ще скоча. Айде. Бихме ги. И пак съм старплеер. Не знам кога съм убила толкова много хора, но добре ще го казвате. 10-ти ранг ми е вече тази. Как се казваш? Пени? Не. Чакайте да видя. Джеси ми е 10-ти ранг и е на 8 годинки. Аз така ги казвам годинките. Така. Име... Актив. Абе, я се скри. Така, мога да си взема това. Да, смисъл. Да изкарам по-бързо за Макс. Така, хайде, още игри, защото имам още реквестове. Да си пина бързо вода. Така, отново. Хора, преди една година мисля, или преди няколко месеца съм качила видео на Sims. Не мога да качвам все още, защото трябваше да си рестартирам, да си
оправя лаптопа и заобщо всичко да го рестартирам, да се рестартира целия. И играта ми се изтрива за жалост. Но за Коледа някой ще ми подари играта Sims, ще се инсталирам и изобщо ще започна нова поредица в Sims, така че в петък или в четвъртък ще се кача. Още не мога да уреда плановете, защото се надявам всичко да е наред. Аз тук си събирам диамантчета. Хищче, не знам защо. Забравих его, не искам. Тикчето е по-готино. Барли, къде се криеш, красавецо? Красавецо, къде се криеш, миличък? Хайде, ела. Ако ви харесат тези поредици, абонирайте се, защо пък да не. Ще ме убият, ще ме разкъртат. Всички diamonds. Всички, diamonds в мен. In I. All diamonds in I. Не мога да говоря. English. Мога да покачи да съм. Така, няма да играя, защото имам win. Мисля, спечелила съм 8 пъти. Добре, какво беше? Точно 500. 500. Така, сега ще си апгрейдна. Не знам кой. Мисля, ето този стул, защото... Не знам защо. Така, има ли още някой? Имам Eve. Така, ще игра с Шейли, защото имам към квестовете, обаче после сега трябва да играя с Джеси. С нетърпение чакам ето това, за да мога да събера, обаче това е на 3700 копии, още 4994 копии ми трябват. Смятам добре. Ето това много ми хареса на началото, което ми зарежда. Много е готино, много креативно. Така. Аз изкачам с Франк. Айде. Окей, тук за първи път никой не се крие в тази игра, не мога да повярвам. Винаги се крият, защото съм бъзвалци. Бихме ли го? Да. Защото го изписа. Его, яви се отгоре, ама не знам дали беше убит. Какво ме стреляш, бе, пич? Много се нерва така. Защо? Замръзвам. Мислех си, че в расите се мръзваш, ама той нещо ни беше сложил. Защо? Айде сега кажете ми какво ми сваля кръв. Франк си върши работата, той си знае. Добре. Дай да ги убивам. Какво ми стреляте машинката, бе? Акита. Ето, хора, трябва да го бия. Знаете ли? Трябва. Просто задължително. Но той само ми сваля кръв с нещо, бе, брат. Няма да умра тази игра. Ще видите ви. Всичко друго няма да умра. И сега ще умра, защото го казах. Ние седиме и се криеме като някакви мишки. Да, но аз съм тук. Не! Ще се губи в тази игра. Да, какво ме като ми го сложи? Мислиш, ще се нага да бърли. Ти не си. Виж, че ме... Ако не го бях казвал това, че няма да умра, нямаше да умра и ще да спечелим дневно, понеже моята умна уста реши да го изрече. Естествено. Хора, това беше днешният епизод. Просто
стана много дълъг. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за моя канал и дайте палче нагоре. Чао! Това беше от мен и коментирайте различни неща. Чао!